Нужен ли ни е гневът? Можем ли си представим свят без гняв? Противопоставили с гнева на разума? Днес гневно ще спорим по тези въпроси с Стоян Ставро и Валентин Калинов и горе-долу, както може да очаквате, неизбежната класика няма да стигна до дефиниция на гнева. Също така, епизодът е първият ни от поредицата за 7-те гряха, така че приятно гледане. Стана въпрос, мен ми е любопитно, така наречените гневни тълпи. И изобщо, нали, знаеш, колкото по-гневен си, толкова повече кликаш, тоест всички социални медии в крайна сметка искат техните потребители да са разгневени. Защото този гняв е това, което генерира доста сериозен трафик и съответно колко повече реклами се гледат, какво друго да е. Така че, ако искате, нека да започнем от това и тук смятам, че Валя има какво да ни каже, както и разбира се, неговата рубрика изразително четене. Защото е част от това, което почва. А колко ще да яко да е гневно четене? Да е гневно, гневно четене, подходящо за темата. Да, благодаря много за поканата. И аз смятам, че действително да говорим за гнева си струва, особено в епохата на популизмите, на национализмите, в епохата на кенсъл културата, на разжалването на знаменитости, публични лица в социалните мрежи, и не само в социалните, в публичните медии. Струва си да говорим за гнева именно в това време, опитвайки се все пак, надявам се, да удържим някакси собствените си страсти, макар че както някои философи са казали, нали, разума е роб на страстите и винаги ще бъде роб на страстите. Единството, което той може да направи, е да се опита да ги темперира поне до някъде. Може би и такъв е проблемът с гнева, ще видим, надявам се, в хода нашия разговор. Аз съм си приготвил в рубрика на изразителното четене, съм си приготвил един класически текст, разбира се, от който смятам, че можем да започнем в смисъла на това да го използваме като трамплин за отскок в нашето собствено говорене. И това, естествено, е трактата на Сенека за гнева. Един от много известните трактати на Луций и Аней Сенека, учителят на Нерон, знаем, който е така принуден от Нерон да се самоубие, защото той го обвинява в заговор срещу него и така, действително доста, доста интересна личност. Диалогът за гнева е много, много популярен и през средновековието, и през Ренесанса, и до ден днешен. Той е свързан с така наречената стоическа философия, по-специално с философията на римския стоицизъм. Знаем, направлението на стоицизма е много насочено към страстите и контрола на страстите, затова че това е тема, която често се коментира. Ще зачета от самото начало на текста. Подтик да опиша как може да бъде укротен гневът новате, ми даде точно ти и ми се струва напълно оправдан дълбокият ужас, който си изпитал именно пред това душевно вълнение, най-гнусното и най-бясното от всички. В другите има моменти на спокойствие и кротост, гневът обаче е от край до край развихрен порив на болка, луд от напълно нечовешка стръв към оръжия, кръв, наказания, към себе си нехаен, с единствената цел други му да напакости, наград от удари се излага в жаждата си за мъст, която заплашва да повлече и отмъстителя със себе си. Затова някои философи са нарекли гнева краткотрайна лудост. И той, като лудостта, губи власт над себе си, губи представа за приличие, мисълта за връзките между хората, упорито преследва започнатото, непристъпен е за разум и съвет, избухва при незначителни поводи, неспособен е да съблюдава истина и правда, същинска лавина, която се пръска на парчета над всичко, което е погребала. И за да се увериш, че всеки разгневен човек не е здрав човек, вгледай се във външния му вид. Сигурни признаци на лудостта са дръзкото заплашително изражение, свъсеното чело, свирепото лице, забързаната походка, неспокойните ръце, измененият тен, участеното дишане, същите са и признаците на гнева. Горят и блестят очите, цялото лице е зачервено от кипящата издън, сърцето кръв, устните треперят, челюстите се сключват, косата настръхва и штръква, дишането е мъчително и шумно, чува се пукотът на гърчещите се една връз друга стави, стенания, вой и реч. И тропане с крака по земята. Цялото тяло във възбуда вещае страшната заплаха на гнева. Грозни и страшни са чертите на обезобразените, настръхнали лица. Човек просто да се чуди, кое в този душевен недък
е преобладаващото? Грозотата или гносотата? Доста сериозно. Действително, Сенека е един от големите стилисти на римския Сребърен век и описанията му на специално душевните страсти, пороците на хората, недъзите и недостатъците на човешката душа и характер винаги са пленявали въображението. И аз избрах този отказ, защото си мисля, че той артикулира страхотно нещо, от което според мен ние трябва задължително да започнем. Това е, че гневът, ще го кажа малко по-остро, гневът прави от човека не човек. Че гневът размива границите между човешкото и животинското. И затова това предлагам да започнем. Аз съм съгласен, че това е по-голямата тема. Само, че някои други неща имаше също в този текст. Нали, имаше... едно от нещата, които някакси изглеждат събрани в едно под общия заменател на гнева, ти беше, че гнева по презумпция води към мъст, нали, там отмъщение, че той едва ли не е малката лудост практически, и че води към насилие. И съответно тези неща бяха събрани под шапката на гнева. Но и на лудостта. Точно така, но преди да отидем към това, нали, по какъв начин гнева работи с разума или съответно е заменка на разума или нещо от този порядък, дайте да пробваме да го разграничим все пак от различните неща, които може да е потенциално гнева. Тъй като мисля, че отново може да си представим различни състояния на духа, които, нали, след гнева може да се стигне вече до насилие и прочее. Мисля, не съм сигурен, че тия неща са задължително вързани едно към друго. Не, виждаме, че може да имаш примерно протест, където хора се гневят, обаче да не ходят с тръбите, нали, да бухат по главите на полицаи и така нататък. И също и под гнева мисля, че има и някаква доза състояния, които са свързани с някакво възмущение. Нали, смисъл, може би самото възмущение е вследствие на нещо, което не е окей с тебе, на някакво морално ниво, етическо ниво, на някаква форма на твой интерес, който е бил наранен и съответно ти не си окей с това нещо. Тоест да пробваме да го разграничим сега пак по някакъв начин това цялото нещо. Окей, аз поемам топката. Действително има една цяла феноменология на гнева, която следва да се има предвид и ние следва да имаме предвид дистинкциите, да кажем между, впрочем Сенека ги прави малко по-надолу в текста си, да кажем между къвгаджийство, раздразнителност, опакост, протест. Това са различни модалности, които не е задължително да преминават в гняв. Или пък, ако преминат в гняв, не е задължително те да преминат в насилие и в разруха. Само че аз искам, ако трябва да започнем да правим разграниченията, ще те завърна аз пък отново към природното. Защото гневът има изключително силна генеза и произход, етиология, ако така го кажем на медицински език, в ендокринната система и в обмяната на веществата и по-специално в двата добре познати ни хормона и невротрансмитери, норадреналина и адреналина. Гневът е част от реакциите, които изграждат така наречената fight and flight response cycle или там както се наричат, т.е. реакциите на отговор, бягство или борба. В този смисъл гневът бива достояние и на животните. В някакъв смисъл имам предвид. Онзи момент в гнева, който е по-скоро момент на бяс, момент на ярост, момент на разруха, на унищожение на другия, на изяждане на другия. Нали? Тази стръвна борба на видовете за оцеляването им, междувидова борба, е нещо, от което ние можем да изведем гнева по една много тънка червена нишка. Но извеждайки от тази тънка червена нишка, ние в крайна сметка ще стигнем до това, за което ти говориш, и не случайно ти каза, че един от съществените аспекти на гнева е социалният гняв. Но той е един гняв, който вече е силно преработен и формиран в механизмите на културата, това значи механизмите на езика, и той е собствено човешко достояние. И ще кажа нещо, което сега няма да продължавам, ще продължа след това. Нали, от гнева на мечката нищо не следва. От гнева на Ахил следва, казано малко с повече сол, цялата европейска цивилизация. Нали, следва Илиада. Също да кажа нещо за те наречената, много добре се връзва с една книга, която видях съвсем наскоро. Тя е съвсем кратка, на 80 няколко страници. Гневът се казва, на Теодил Рибо.
Я не познавам автора, честно казвам, но това е една от малкото книги на български, които адресират проблема гняв като психологическо явление до голяма степен. Тоест, ти някакси и през това, което каза Валю, виждам някаква физиология на гнева. И точно така се нарича, между другото, това е първата глава в тая книга, физиология на гнева. И там е едно много бързо определение. Разбира се, казано е кой го е дал и така нататък. Нали, има една такава част, обща част на гнева, в която да не дефинират по различни начини гнева. Това, което се опитваш ти да направиш, винаги се търсиш дефиниция, винаги търсиш редукция. Е, това е добре. Валю каза, ами да, няма феноменологията на гнева, няма, не може да я определиш. Тема, нали, различни. Не, аз ти кажа. Айде. Айде. Ладно, в смисъл, че гнева не може да. Но той наистина има различни гнева, форми. Гнева започва сега, да се подклада. Бълбука отдолу. И сега има едно базисно физиологично, нали, наистина ниво на гнева, което се дефинира, което се дефинира последния начин. Между другото, много беше любопитно, като видях какво точно се извадене. И с това почва, буквално това е втория параграф на тая книга. Съзнателно подбуждане, което кара човека, да причинява други му страдания и да изпитва от това положителна наслада. Ето сега едно супер редукционистко определение, което според мен е изгубило 85% от гнева, нали, в себе си. Но то е, нали, базата, от която тръгва цялата книга. Аз това иска да ти кажа. Всъщност, че търсенето на дефиниции според мен е проблем при гнева, защото гнева е онова чудовище, което го описа Сенека. Нали, не случайно, между другото, в България имаше групи за самопомощ, нали, свързани с гнева. Специално ги потърсих преди нашия разговор. И те четат Сенека. В смисъл, това е основният автор, през който те си така кажа, говорят за гнева. Звучи опитват... практично, мъже. Да. Като... И звучи съвсем в духа на стоицизма, защото стоицизма е практическа философия. Философия на терапията и на изцеляването от страстите. Да. И това беше много любопитно, че има такива групи терапевтични, нали, само дет не са анонимни, най-вероятно, защото ги има на снимка, което е проблем за анонимността. Макар че ако си и алкохолик, и, нали, и яден алкохолик, тогава може да са анонимни. Нали, смисъл, тогава в тая, Вен диаграма. Да се пресичат. Да. Но това исках да кажа, че всъщност по-скоро аз предпочитам пред дефиницията това чудовищно описание на Сенека, което прочете на Валю, защото то показва колко, нали, че тази феноменология дори и не подлежи, макар че по-нататък, както той казва, по някакъв опит за класификация, нали, чисто юридически даже бих казал нещо, което имам и като нагон и аз самия, но мен ми се иска да оставим тази диващина на гнева. Тоест, нали, това, което и той каза за това, че е свързан с човешката промяна. Между другото, тук има едно специално уточнение, че тази дефиниция е свързана именно с животинския гняв. Нали, в кавички, защото смятам, че е доста по-сложно понятие гнева, за да се приписва на едно животно. В този смисъл, гнева е нещо диво. Нали? Тоест, това е нещо, което наистина те изважда извън така собствената идентичност, нали? Включително и човешка. Нали? Окей, не е човек. Нали? Така че това диво нещо, ако ние го опитомим през някаква дефиниция, както се опитва да го направи, да речем, психологията и дори и философията през една така практичност на Сенек, нали? Според мен губим, нали, това, което го превръща в грях, после в една християнска. Не искаш, нали, да опитомиш дивото, така не? Не, тогава то просто няма да му го фанем, разбираш ли? То е силно, докато точно излиза отвъд всяка дефиниция. Мисля, и се превръща в собствена феноменология, окей. Да, в крайна сметка трябва да има някакви дефиниции да съществуват. Не мисля, изцяло да работим извън дефиниции. Може да ги нахвърляме. Дефиниции съм съгласен, множествено число. Опити, да, курси, как се казва. Да, примерно, единственото, дескрипции или дескрипции, които са ситуативни, но ни служат за някаква цел. Точно като е оперативно полезно. Да. Примерно това, което на мен ми е интересно в контекста на гнева, че очевидно е нещо, което е останало с нас от маса отдавна. Очевидно е нещо, което по-скоро има аналози и в животинския свят. И съответно, ако се опитаме да го дефинираме, защото според мен това е една от опасностите, не казвам, нали, че това имаш предвид като цитираш Сенека или съответно като цяло стоицизъм и прочее, но той има негативен аспект, нали, той е противовеса на рационалното. А очевидно, що ме с нас от такова време, нали, просто по начинът, по който знаем, че еволюцията работи, това много малко вероятно да е безполезен артефакт. Нали? Това нещо е нещо, което останало с нас, защото според мен, и с това започнах, той има способността да защитава интересите ни лично, на общността, в която сме, на близките ни, и съответно тези видове или съответно ние като вид на цяло човечеството, нали, ако не сме били способни на гняв, нали, най-вероятно нямаше да имаме инструментите, с които да оцелем. И според мен то е
ако е нещо, и ако го славам като някаква оперативна дефиниция, нека да го кажем, то е нещо, което върши работа. Сега вече тая работа дали се характеризира като добра, лоша, нали, морална, аморална и така нататък, може да е всеки неща, но чисто от гледна точка на това, че е мотиватор и че може да свърши работа, мисля, че сме по-скоро on the same page. Не, не, безспорно, безспорно е така. Аз даже ще го кажа, макар може би да възбуди и да разгневя Стоян Ставро, но аз ще го кажа така. Значи, действително може да прокараме две линии, които някъде се срещат. Едната линия е линията на това, че гневът е античовешки, защото превръща човека в животно. Другата линия, която е не по-малко съществена, е, че всъщност гневът е онова, което превръща животното в човек. Защото ще повторя още веднъж това, което казах. Гневът на мечката не е производителен. Гневът на Ахил е производителен. Гневът на Ахил е в основата на европейската култура и на европейската литература. Първото изречение, първият стих на Илиада гласи: «О музо, възпей оня гибелен гняв на Ахила си на Пелея, в който безбройни беди докара на храбрите троянци». Тук перефразирам вече по памет. Но гневът е гибелен. Гневът е гибелен. И същевременно обаче поетът се обръща към музата да го превърне в изкуство, да го обесмърти, да пее за него, да го изведе като някаква особена черта, като някакво особено събитие. Това е разгневяването на Ахил, което обаче препраща към Троянската война и към изобщо историята на света, историята на нашия човешки род. От тук аз смятам, че ние действително сме опитомили гнева. Как е станало това? Естествено, много бавно, много постепенно, с помощта на институциите, с помощта на езика, с помощта на законите, на правото, на религията и така нататък, и така нататък. И можем да достигнем до този момент, в който ние можем да кажем, според мен днес, да, действително, ние сме гневни, да кажем, като социални субекти, бидейки обаче, опитвайки се да се запазим в своята човешкост под някаква форма на трезвомислещи субекти. Тоест да запазим, да съхраним своето трезвомислие. Защото от друга страна, Стоян го каза, популизмите и национализмите търсят гнева на масите. Защото гневните маси са оплашени маси, гневните маси лесно се контролират и лесно се насочват. Затова един от парадоксите на политиката и едно от изпитанията на съвременната политика е в това, според мен, ние да бъдем гневни, но същевременно да бъдем и трезвомислещи. Аз бих казал наистина, че всъщност опитомяването на гнева е създало, наистина е много продуктивно, едно изключително важно нещо според мен и в философията, а и добре социалната философия и в правото. И това е справедливостта. Понятието за справедливост има най-различни, разбира се. И това е също нещо, което не би го дефинирал добре, но има много генеалогии, нали, на тази концепция, и една от тях е свързана с гнева. Тоест, с така наречения праведен гняв. Да речем, дори Христос го е изпитвал, като е видял търговците, такива като тебе, нали, да, в храма. Не. Добре, окей. Да не се разгневяваме сега, излишно. Чакайте, да свършим дискурса. После. Гнева после. Ще е за... А виж, набира. Ето камера, така се опитомява гнева. Между другото, добро, това мисля така да е заглавието. Опитомяването на гнева. Нашия епизод днеска. Но идеята е, че наистина имаме едно изключително ключово понятие, нали, в философията, в правото и изобщо в нашия социален живот, каквото е справедливостта, и то според мен е невъзможно без този праведен гняв. Тоест, това не просто да, нали, така как безучастно и обективно да кажеш, ами значи той е нарушил, значи 50 лева глоба. Нали. В смисъл, нали, някакво обективно наказание, което не съдържа в себе си никаква емоция. Нали, има упрени правила, 2 плюс 2 равно на 4, пресича на червено, 50 лева глоба. Нали, това не е търговия, където, нали, точно това, този бистарун трябва да работи, за да може да спечелиш, нали, нещата. Нали, тук има една емоция, която прави всичко много по-сериозно, така много по-навътре, хайде, много по-субективно като ангажимент, нали? И всяко едно наказание е свързано с
постигане на определена справедливост. Нали, това е възмездието в началото, което сега е укротено още повече. Значи има различни фази на укротяване на гнева. Нали, ако нали, Стария завет е око за око, зъб за зъб, нали, справедливостта или гнева изисква отмъщение, което е две равно на две, впоследствие нали, изведнъж се появява нещо абсурдно не, в Новия завет, където даваш другата буза, което нали, доста по-различно там е. Обратното на това е, това е прошката и е друг вид философия през грижата, за разлика от справедливостта. И това има доста автори съвремени, които правят тази разлика в дори в етиката, етики на справедливостта и етики на грижата. Изключително важна разлика. Нали, но аз лично, между другото, някакси все си мисля, че етика на грижата е доста по-добрия вариант, но това не означава, че етиката на справедливостта не е критично важна за нашето общество. Нали, на практика не произвежда страшно много политически ивенти, така да се каже. Ивенти. Да, така е. Да ти, нали, пак те ще базикам с тези англици. Е, говори на български възстояние. Абе, ужас. Да, събития, добре, по Дерида, нали, събития създава. Нали, тази етика на справедливостта. Тоест, нали, имаме едно възмездие, което в момента вече то не присъства в целите на наказанието, нашия наказателен кодекс, нещо, за което сме си говорили между друг и друг път, този гняв се опитва да превъзпита другия. Нали, тоест, отново виждаш как се смесва с грижата, тоест грижата е как да кажа, компонента, който опитомява до такава степен гнева, че той от ярост се превръща в взаимодействие, което е продуктивно и социално полезно, което е изключително сложен процес. И ако ти го прекъснеш някъде, нали, с популизъм и засилиш този елемент, който е свързан с яростта, нали, животинската част от гнева, тогава нали, ти можеш да разрушиш този, пак казвам, изключително сложен цикъл и всъщност да вкараш човека в чисто животински страсти, за срещу които се бори Сенека. Обаче Сенека не знае за продължението, което ако спрем гнева в началото, няма да стигнем до края. Шлифования диамант. Само искам да те върна към Стария завет, защото аз в интерес на истината исках... затова исках да говорим. Това е интересен въпрос. Защото гнева е нещо, което се споделя, извиня, че те прекъсвам, Любо. Гнева е нещо, което се споделя между Бога и човека, за разлика от останалите смъртни грехове, които принадлежат, изглежда, само на човека, не само, а само на човек. Разбира се, не казвам, че Бог е греховен, но казвам, че действително има един гняв, който е праведен, той е израз на справедливостта, израз на промисъла и на мъдростта и на божествения разум. Има друг гняв, който е човешкия, който е израз на плътта, израз на насилието и е деструктивен. Значи има конструктивния гняв на Бога, който иска да преправи света някакси, има и деструктивния гняв на човека, който иска да развали света. Това засилване е малко августинианско, в смисъл, то е очевидно много така подсолено, но мисля, че то е в някакъв смисъл интересно. Това, което аз се замислих е, когато говорим за нали, око за око и така нататък, това не представлява ли някаква форма на формализиране на начина, по който в крайна сметка са работили нещата маса време преди това? Тоест, потенциала за разгневяване на другия, което да води до потенциално отмъщение, не е ли рудименталната форма на моралност, която съответно е държава нещата да не се почупат всъщност? Ами много хубаво го започна. Всъщност гнева, за да се опитоми, трябва да мине през процедура. Затова в правото има толкова много... Затова справедливостта винаги е продукт на някакъв процес, съдебен. Тоест, нали, за да вкараш гнева в някаква продуктивна, конструктивна фаза, нали, да се превърне той в идея за справедливост, да се... Нали, айде, Фройд, къде е? Ето го тук. Да сублимираме нали, тази ярост и да я превърне в нещо качествено. Ти го каза. Аз се въздържам до този момент да спомена думата сублимация, но... За да го направим това нещо, трябва да го вкараме в някакъв процес, процедура. Да. Нали, най-лесната е, нали, като ти извадят окото, ми извади му и ти окото. Ама ако искам нищам, но моля му отрежа двете уши. Също ли ще е? Две уши също много. Ценоразпис да е просто. Да, обаче, да, разбираш ли, това не е достатъчно, защото това е само резултат. Трябва да има процес и той е терапевтичен. Не случайно нали, има в момента също изключително много нали, такива идеи за това, че нали, процес трябва да е не просто терапевтичен, той трябва да е рехабилитационен едва ли не. Нали, някакво помирително производство, в което страните най-накрая ще се целуват нали, и ще излезат нали, страшно добри приятели, да речем, или поне ще са си простили. Прошката, между другото, за което също говорили, е изключително важен нарещо с грижата, защото тя е грижа на степен, за да овладееш гнева, нали, за да го изключиш. Но това е много трудно. Да не кажа, че нали, наистина поради тази причина тези концепции за производството терапия, което води до прощаване, нали, всичко да е наред, нали, никога не е било. Нещо повече, даже сме по-добри приятели, отколкото преди извършване на престъплението. За мен изглежда доста неработеща и неефективна. Не казвам, че в нея обаче няма някаква грижа, т.е. някаква истина и нещо, което наистина заслужава да говорим за нея. Та в този смисъл, наистина, това, което виждаш ти в Стария завет, е много елементарна форма на канализиране на гнева в някакви стандартни
формули, в които, нали, в последствие ние виждаме съдебни процеси, виждаме различни искове, нали, в римското право също и така. Но и нещо претенции. Повече ми е въпрос. Смисъл, според мен то очевидно е някаква формализация на това нещо, нали, кодифициране, нали, как трябва да работи това нещо като процес, както казваш. Но тук по-скоро мен по-интересната част ми е какво се случва преди това? Нали, смисъл, ние като дърпаме нататък нали, поредността. Да, но мисля, че... Който е по-силен бил от другия? Или колкото са повече? Който издебне другия? Не съм сигурен. Защото според мен е между животинското и това, което е човешкото, нали, в рамките на Стария Завет, има бая време. И съответно ние все пак сме били способни да формираме общества преди това продължение на доста десетки, стотици хиляди години. Нали, ние сме имали някаква форма на нали, взаимодействие с други, така че да не се избиеме, като се видиме веднага. Нали, смисъл, не е било само скандално насилие. Даже нали, това, което ние виждаме от археоложки находки и прочее, че по-скоро еквивалента на това, което ние наричаме като война или съответно такъв тип много сериозни пречквания между различни видове хуманоиди, дори няма предвид Homo sapiens, не са били чак толкова чести неща. По-скоро те са намирали начин това да не се стига до такава крайност. И на мен всъщност въпросът ми е свързан с това дали не можем да си представим, то очевидно това не е научно твърдение, което изказвам сега, дали не можем да си представим, че гневът е вършил точно тази работа. Защото всички са наясно, нали, има някакъв theory of mind, че всички сме някакви абсолютни гневни задници, ужасни, където ще бъдем относително отмъстителни, ако отидеме и нали, отидеме, запалиме жилището на някой. Това е много високо ниво на рефлексия, според мен. Да, и съответно, ако убиеме, да кажем, детето на някой, защото просто можем, нали, ето тук, защо да не го убиеме, нали, нямам някаква книга, която да ми казва да не го правя. Нали. Тоест, това нещо, което е било възпрепятстващото е именно това, че знаем, че он човек ще е гневен и ще търси насилие и ще, нали, положи някакво възмездие. Съответно, това възпрепятстващо, да. Това е предвид. Нали, това ли е било нещо, което може да представим като основата на спойка на общество, преди да имаме тая кодификация и процеси? Това ми е въпрос. Ами, на мен е трудно да мисля в тези термини, за които ти спомена, защото ако върнем лентата много назад, ние трябва да кажем и това, че гневът е изключително заразителен. Mm-hmm. У него има една спонтанност, има едно наежване, острастяване, оиярустяване, което е буквално контагиозно, нали? То се разпръсква в цялата общност. И така се пораждат конфликти между етнически, между племени и така нататък. Онова обаче, което го е имало, включително и преди да има процедури, е езика. Защото всъщност аз съм напълно съгласен с Стоян, с тази малка оговорка, че всъщност институциите и процедурите са просто изобретения на езика. Те са друга форма на език. Дотолкова, доколкото аз твърдя, че или поне за мен антропологическата разлика минава през езика и езиковата способност, от тази гледна точка действително ми се струва, че има определена истина в една такава често срещана фраза, че онзи, който първи е произнесъл псовня, а не е хвърлил камък, е родоначалника на цивилизацията. Онзи, който е успял да измести, тя разбира се с фройдистки произход тази идея, онзи, който е успял да отрече, да измести нагона към разрушение и да го канализира в нещо, което е социално приемливо, като например псовня или обида, е онзи, който действително е направил това обръщане от животинското към човешкото, от гледна точка на гнева. И тук бих искал да кажа нещо, което Жижек разказва, мисля, че много цитира абсолютно по памет, току-що ми хрумна. За това как става така, че всъщност години наред и десетилетия мюсюлмани, православни, католици, сърби, харвати, косовари живеят заедно в рамките на една обединена република, федеративна, под силния диктат и шапката на социалистическата идеология на титовизма. Не, тя е специфична, но все пак е социалистическа. Докато в един момент, веднага след 89-та година, тези таени с години напрежения избликват и раждат катастрофата, която ние видяхме с ужасните босненски и югославски войни. Ами през вицовете,
през културата на окарикатуряването, през фолклора, през популярното знание, което, нали, те са заедно, живеят заедно, псуват си се заедно и всичко черен върви. Хумор, да. Докато си се псуват, нали, мюсюлмани, католици, сърби и босняци, няма никакъв проблем. В момента, в който те престават да се, да се псуват, а те се псуват, защото не могат друго да правят. Нали, някакси, освен това, всички са горди комунисти, нали? Така, но в момента, в който шапката на идеологията, на този удържащ разказ, вече не съществува, изведнъж онова, което те носят в себе си, стаено от векове, нали, поради спецификата на Балканския район, изведнъж избликва и ражда, видяхме какви ужасни неща. Тоест, това ти е удушника. Да, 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 езика. Да, това, което казах, аз дълго говорих, но всъщност това, което казах, е много простичко, че всъщност езика ни дава възможност ние да се терапевтираме от гнева. И това е някак си видно и още в Омир, който, нали, призовава музата да възпее този гняв и да го извади, сякаш пак ще кажа, от неговата животинскост и да го превърне в изкуство. Между другото, това, което казваш, е на 100% така. Дайте 99, не се пак, в името на дискусията. Не? Но идеята е, че има и други стратегии за справяне с гнева, да речем. Изтока, за разлика от Запада, по друг начин овладява гнева, според мен. Не го опитомява през, нали, езика и окей, справедливостта, което, нали, като концепция няма как да съществува без езика. Нали? Това е ясно. Нали, но просто това е другия начин да кажем за гнева, да разкажем за гнева, като говорим за справедливостта. Там обаче, нали, не е случайно, даже и такива сигурно групи има, но не съм наблюдавал, де, за разлика от тези, които си говориха за Сенека, през йогата. Нали, през тялото. Тоест гнева да по някакъв начин да бъде овладен през болните изкуства, ако щеш. Нали, през дишането. През медитацията. Нали, смисъл, това успокояване на тялото. Но овладян или избегнат? Но между другото, това ми е въпросът. На не, унищожен. Защото всъщност тук влизаме в една дихотомия, която бих искал да очертая. Тя е много ясна. Значи, от една страна можем да си представим едно гледище, което ни казва, че гневът е абсолютно незаобиколим и той е абсолютно неизкореним от човека. От друга страна обаче има учения и убеждения, основно с източен происход, които ни казват: не, истинската цел е да потушим всеки ефект. Гнева се дефинира като клеша, мисля, че е израза, зависимост, привързаност и е един от лостовете на самсарното битие. Тоест, човека в гняв е човека, който постоянно се върти в кръговрата на страданието, следователно, и на преражданията. Следователно, йогата, медитацията, търсенето на абсолюта, потъването в нирвана като някакво изцеляване от желанието, не само от гнева, защото пак то е един от видовете гняв, един от видовете привързаност и желание, но изцеляването от всеки ефект е онова, което ще ни накара ние да трансцендираме човешкото и да се слеем с абсолюта. Според мен това е илюзия. Аз по-скоро смятам, че може би либерално, може би компромисно, но че трябва да следваме нещо по средата, без нито да си мислим самозаблудено, средния път, но да си мислим самозаблудено, че гневът е неизцелим, или от друга страна, че гневът е тотално изцелим. Защото той не е нито едното, нито двете, нито другото. Много ми хареса, между другото, че и двамата минавате през едно и също нещо, че ние трябва да се справим с гнева. Било то като менажиране на гнева или изкореняване. С което, в интерес на истината, поне нали, да може да се потушава и да се държи в граници. Аз съм напълно съгласен, но за целта на този разговор изглежда, че не е окей да съм съгласен. Да, да бъде не, защото чайте малко сега. В крайна сметка гнева не е нещо, което само е пасив. И очевидно е част от нашето общество, което позволява, нали, да може да върши работа. Мисля, да мога вършим серия различни неща в рамките на обществото. Политически, социално и така нататък. Социалният маркетинг без гнева е умрял. Да, дори ако не гледаме на това като прочит през капитализъм и така нататък, просто от гледна точка на това да имаме адекватна социална спойка. Ако всички бяхме там Марк Аврели, нали, супер вдъхновени, съответно спокойни със себе си и така нататък. И съответно обществото изглеждаше като безкрайни копия на Сенека. Не съм сигурен, че това ще е работещо общество. Аз не мога да си представя свят без гняв. Не съм сигурен, че свят без гняв е желан свят.
Най-желания свят. Ами не съм сигурен, защото мога си представя свят без някаква част насилие, даже не без изцяло насилие, но свят без гняв, мисля, че свят в стагнация и свят без промяна. В крайна сметка, ако се върнем към първоначалната недефиниция, нали, гнева е нещо, което защитава интересите ни. Ако ние нямаме нещо, което да ни подбужда, нали, към действие, каквото и да е това действие, нали, това за мен е ужасно. Uh-huh. То е противоестествено и абнормално. И аз не виждам нещо, което да е силен аргумент в тая посока. Защото всички неща, които ви описвате, дали е стремеж за овладяване или за изкореняване, то винаги ще е процес. И този процес, нали, в добрия случай ще го менажира, но няма как го изкорени. И няма как да го няма. И слава Богу. Така е. Аз съм съгласен. И даже ще дам два примера. И тя не после ти може. Аз после трябва да съм не съгласен. Ти може да си не съгласен. Ама ти сега ще изработиш. Сега ще изработя стратегия. Нека да видим какво става. Значи, когато ние боготворим разума и казваме едва ли не, че гневът е обратното на разума, че ако си гневен, не си разумен, а това те кара да вършиш лоши неща, нека си представим обратното. Нека си представим човек, който е абсолютно разумен и който не се гневи. Нима това е гаранция за това, че той ще има морално битие и ще поддържа това морално битие. Нека да вземе един Айхман, например, който в момента, в който го изправят пред съда и започва да описва тези ужаси, които са ставали с неговото благоволение и по-важното с неговия подпис, той през цялото време се аргументира, използвайки Кант, използвайки всевъзможни приеми на една така схоластическа казуистика, даже бих казал, нали, някаква такава нефелна етика, нали, за това, че той бил само изпълнявал заповеди и така нататък и така нататък. Как никой не се разгневи в нацистка Германия до атентата срещу Хитлер 44-та година? Или да дам един по-наш пример, по-собствен пример. Значи ние имаме примера на унгарското въстание 56-та година, имаме примера 68-та година на Прашката пролет, имаме 80-те години началото бунтовете в Солидарност в Полша, но нямаме български събития. Как така никой не се разгневи след Горянското движение? Как така никой не се разгневи през този период от нашата история? Как така? Как така? Ето, виждате, в този случай гневът, липсата на гняв е онова, което е, бих казал, ще го кажа популярно, психопатското. Нали? Има една такава популярна визия за психопатите, че те са, не лишена от основания психологически, но все пак популярна, че те са лишени от емпатия, лишени изобщо, не просто от емпатия, те са лишени от каквато и да е афективност. Нали? Нали? Те могат да те убият без да му трепне окото, както се казва, без да се разгневи. И виждаме, че това е психопатското на нашата ситуация, на нашето социално-политическо битие. Липсва ни гняв. Зависи обаче. Съгласен съм с това нещо. Частично само че... Липсва ни гняв, аз се разгневих. Липсва ни гняв, към ужасите, които се случват на ежедневно равнище в България. Е, сега почиш като отиде от Възраждане. Не, както... Макар че аз ги включвам липсва ни гняв срещу тия от Възраждане. Според мен е, в крайна сметка, гнева, нали, трябва да има причина, трябва да има някакъв казус бели, нали, за гнева. И съответно това нещо, аз продължавам да си го минавам през моята призма, с която започнах. Нали. То трябва да е свързано с нещо, което ти класифицираш като някаква морална трансгресия или като нещо, което, нали, е против... Нещо, което пазиш. Точно така, нещо, което ти е важно. Пивам, ако за тебе е грешно нещо да е по някакъв конкретен начин, но наистина грешно, тогава ти може да се разгневиш. Ако за тебе това е окей, дали е някакъв конкретен политически строй, дали е вследствие на някакви твърдения на хора и тъна, ако те не са толкова контра, нали, само от, нали, такова, че гъртат по повърхността на твоето раздразнение и така нататък, то гнева няма как да дойде. Тоест, ти трябва наистина да си напреко на това, което виждаш. Но ти говориш само от перспективата на този социален гняв, който коментирахме и който аз казах, че ни липсва. Но от гледна точка на битовото ежедневно комуникиране между хората, ние знаем, че се палим, както се казва, от най-малкото нещо. И тогава не става въпрос за толкова осмислене на ценности и на ценностни отношения. Нали? Някой те засича на улицата и ти съответно веднага му скачаш и почва боя. Нали? Тоест, искам да кажа и това. Все пак да запазим на гнева тази негова двусмисленост, която е толкова специфична, характера му на това, че е нещо, което ни връхлита. Наистина, от най-малкото нещо, аз съм имал такива периоди, аз съм малко по-гневлив, кибритлия. От най-малкото нещо
може да те изкара извън равновесие и да те накара да извършиш ужасни неща. Подавам топката към Стоян, защото в наказателния кодекс това е доста добре описано. Ако искаш да, не сега, ако искаш после, да, може да се струва си да кажем нещо за раздразнението прави престъпника. Да. По-скоро бих искал да кажа на това, което ви съгласихте всъщност, на Любо, че всъщност има нещо, което трябва да запазим, защото не е хубаво нещо. Наистина, в началото имало такова нещо, че ако знаеш, даже дъщеря ме го използва, между другото, като доста добър механизъм. Не? Ако някой тръгне да се занимава с нея, тя изпада така наречен инсциниран гняв, в който тя изглежда изцяло побеснява и другия се шърдисва и спира да закача. Тоест тя реагира толкова така масирано на някакви дребни такива закачки, така че не да пресече всякакви опити за по-нататъчна интервенция спрямо нея. И е изключително успешно баштичко. Това нещо. Изключително успешно, не, просто той е гняв, показва, че внимай, защото тук ще стара поводе. Да, всичко съм... Ти си му хванал всичко каката, ама само теоретично си му хванал каката, само теоретично, ама практично... Извиняваш, че се прекъсвам само, че Стояне. Това е наистина нещо, което действа. Ама не е страха от гнева, защото според мен винаги гнева има заявката, че ще дойде насилието. В смисъл, просто това така е обещание, е, като идва. Е, като има протести, гневът е обещание за насилие. Ама без гняв, насилието е вяло, разбираш, то е... Така, просто не е самото, не е това, че е по-сепени. То може да се случи само психопатски, така. То е постно насилието, да. Точно така. То няма така. Нищо в него без гняв, разбираш ли? Да. То това, какво насилие, едно време, какво насилие. Та, идеята ми е, че окей, разбирам те, че това е хубаво, но тая диалектика, която на гнева, която му позволява той да бъде и усмихнат от време на време, т.е. нещо, което е продуктивно нали, на сина на Пелея. Но идеята е, че всъщност това е необходимо това само в един... Добре, не? Пелей. На Пелея. Сина на Пелея. Аз говоря за сина. На Пелея. Пелейския син. Да. На Пелей е мъж. Е, добре, не? На Пелеят. Да, както и да е. А смисъл... името му е... Добре, да бе, Пелея. Не ми се гневи. Е... Пелеевия син. Пелеевия син. Абе, няма значение. Друго исках да кажа, че ще го забравя. Само се ме прекъсна още веднъж. Че всъщност това има смисъл само в един несъвършен свят. Нали, да речем това, което казахме, че гневът е това, което може да промени някакъв несправедлив, ето отново, режим. Или нещо, което не трябва да търпим. Нали, нещо, което трябва да се... Нали, то е дизраптив, нали, така, нали, както има сега технологии, които са такива, нали, едва ли не. Благодарение на тях има развитие, има прогрес, има диалектика. Нали, пред отиваме. Нали, гневът е нещо, което променя и съдържа себе си достатъчно енергия, освобождава достатъчно енергия, за да промени статуквото. Нали, това е много важно нещо. Но това са неща, които, да речем, са свързани с един по правило несъвършен свят, в какъвто ние живеем. Точно така. Да. Обаче, ако говорим за един свят, в който нали, търсим съвършенство, нали, какъвто е, затова така, че в рая никой не трябва да се гневи, нали, т.е. ако търсим някакъв идеал, нали, там гнева няма място. Защото ако нали, ние постигнем справедливостта и няма хора, които по някакъв начин не я провокират, ние нямаме нужда от гнев. Гнева е, така да се каже, инструмент, който ни води до страшния съд. Оттам нататък, дори по време на страшния съд, няма нужда от гняв. Има нужда... Ще има гняв, но от другата страна. Да, но... Всичко съвсем, насрахте. Съвсем, как да кажа, накрая няма гняв, така да кажа. Смисъл, ако ние вървим към нещо, което никой няма да достигнем, и затова ние вървим по пътя, и в изтока е така. Нали, те, дето медитират, правят йоги и прочие, те нататък, те върват по дото, по пътя. Нали, по пътя към този резултат. Той е почти безкрайен този път, нали, като нашите магистрали. Нали, но идеята е, че ние в края ще сме без гняв. Нали, това е идеята. Тоест, това е нещо, към което ние се стремим. Към пространство без гняв. Никой няма да го постигнем, но това е сизифовски ангажимент в крайна сметка. В интерес не си да, всеки път, когато говорим в някакъв такъв формат за как изглежда рая и характеристиките му, всеки път не ми го продавате. Просто ако бяхте търговци, нали, просто аз нямаше... Аз не продавам нищо вече. Не, да, знам. Просто казвам, че ако бяхте търговци и съответно вследствие на тия характеристики, нали, ако си представяме, че рая беше iPhone, за да сме максимално пошли, нали, място без гняв отново ми звучи като ужасно място. Е, мисъл... Добро, ние ще ти продадем Ада, няма ти продадем Рая. Да, ние ще ти кажем колко интересно е в Ада и колко весело, забавно. Не, ма на вас не ви ли... Не случайно е граха. Не ви ли провокира това нещо да мислите, нали, всички ти определения, нали, това спокойствие, това справедливост, липса на гняв, липса на там прочие трансгресии и така нататък, като най-скучното място на света. Кое?
в случая рая. Смисъл, не мислиш ли, че това нещо просто е абсурдно нежелано място, където да бъдеш? Не, това мисъл, трябва да правим друг епизод, да си поразкажем нещата, но идеята е, че всъщност, нали, що не е рая, имам достатъчно други неща. Най-важното гняв, гнева ли е живота ти? Едно нещо, което е интересно там. Може да си четеш. Супер. Не. Бъркате и двамата. Най-малкото, и двамата, да му продам нещо. Не, и двамата бъркате. Логиката на покупко-продажбата е логика на желанието, докато рая е място, в което няма желание. Разбираш ли, това е идеята. Ти не желаеш. В този смисъл може да се определи примерно с, да кажем, едно опиоидно такова опиянение, нали, в което спираш да желаеш до момента, в който трябва да си поемеш втората, следващата доза. Това е интересно. Доза там, рай. Доза рай. Но, райски газ. Но в рая няма желание. Ужасно. Тук на земята... Ужасно. Ужасно. Наистина, аз не мога да разбера какво го продават. От една будистка и не само будистка перспектива, желанието е път към страданието. Така е, да. Защото то никой не може да се изпълни. Плюс това е един от най-хубавите преживяване на човека са без желание. Не, аз съм съгласен, че сходно с гнева, нали, то това е, както и желанието, нали, ти да се опиташ да ги убираш тия неща. Отново стоистически прочит. Нали, смисъл, път ти да клони към това нещо, така че да ги държиш в някакви рамки, да ги овладяваш. Но стигането до тая гара, където, нали, вече е абсолютно, където е 100% ги няма тия неща, според мен е отвратително. Значи, първо, в гнева има желание, със сигурност. Нали? То е форма на желание. Така че. Второ, ти не можеш да стигнеш там и да седиш непрекъснато. Въпросът е, че можеш да се докоснеш до такова състояние. И който се е докоснал, и то обикновено е през две неща, според мен, прошката и благодарността. Нали, тоест, това са, нали, наистина са много силни в християнство. Не случайно са ги хванали тези две неща. Защото тези две неща могат да те помогнат да се докоснеш до състояние без гняв, без желание дори. Макар че това без гняв е много по-малко от това да кажеш без желание. Нали, смисъл. Но ако ти имаш състояние, в което наистина изобщо, нали, простил се за всичко на всяко, нещо, което изглежда невъзможно, нали, това е просто един момент, и си благодарен за това, че сега в момента си в това състояние, имаме сделка за докосване до. Нямаме за безкрайност. Ние не можем да се задържим там. Това е нашата прокоба. Да. Че не може да се задържим. Това е просто нещо, което според мен не работи. Да, защото ние сме в плена на тварния свят. Да ви върнем към гнева. Защото малко... аз се връщам. Аз се връщам на там. Връщам се, защото искам... Оттам се връщам. Оттам се връщам, за да говоря за страха. Защото ще припомня какво казва императора на Анакин, и после се повтаря, нали, че страхът води до гняв, гневът води до омраза, омразата води до страдание. Прекия път към гневът всъщност е страха. Там, където ти си губещ, там, където ти си раним. Защото кое е онова, което превърта в Анакин? То е загубата на неговата любима. Невъзможността да се справи с смъртта. Невъзможността да победи нещо. Невъзможността да бъде достатъчно силен, за да прекрачи един праг. Това е прагът на смъртта. Той е брилянтен, той е страховит, той е добър, той е джедай, но му липсва нещо. Липсва му силата да установи властта си върху смъртта. Обратно. Дарт Сидиас ли беше ситското му име, е онзи, който е получил способността да връща и да побеждава смъртта. И по този начин се завързва тая диалектика на съблазняването на Анакин, всъщност. Което е съблазняване, минаващо през неговата собствена неспособност да се справи със смъртта, и от друга страна с неговата любов, неговото желание към жена му и към любимата му. И оттам лесно се превърта, така че всъщност страхът, онова, което ни прави слаби, онова, което ни прави малки, ни кара всъщност да се гневим. И това е много характерно при децата. Много характерно при децата. Децата се разгневяват тогава, когато малките деца, а и големите деца също така, когато се чувстват заплашени. Всъщност. Това е естествена реакция. Не случайно е fight or flight. Двете са алтернативни. Могат да се случат. Човек може да бяга, но може да се опита и да се изрепчи на това, което е срещу него. И да дума. Бяга, и да се репчи. Ще видиш следващия път. Ще видиш. Да, именно.
Между другото, в това, което каза за Анакин и императора, историята, която разказваше императора, беше за Дарт Плейгис the Wise. Който е, да, той е негов ученик, всъщност да. Дарт Сидиас, императора е ученик на онзи, който точно може да връща, и всъщност той го е научил да. Нещо такова. Неестествените способности. Неестествените способности, но въпросът е, че това е желанието. Разбира се, тук се докосваме и до гордостта. Тя да. Също се появява, на която ние отделно ще, за която отделно ще говорим, но тя се появява тук в това желание да прескочиш в място, което не ти принадлежи. Желание да трансцендираш всички граници. В случая границите на живота и смъртта. Невъзможността да трансцендираш тези граници внася смут и страх в човешкото сърце. Смутът и страхът раждат гняв. Да ви върна все пак наистина към общата тема, която е за гняв, през която нали горе стигнахме, че живеем в неперфектен свят и това е гнева нещо, което се случва. И гнева е нужен. И свет... То е необходимост даже, така че е нужно да работим с това. То е даденост. Да. Точно. То е там. То е даденост. Ние сме раними, крайни, ограничени и осъзнаваме това. Mm-hmm. Това е достатъчно, за да изпитваме гняв или по-точно казано гневът да ни изпитва нас. Защото, пак казвам, то е нещо, което ни връхлита. Ние тук говорим за канализиране на социален гняв, социални протести, несъгласия, но гневът е онова, което ни връхлита. И е много, много, как да кажа, това, което каза, е заразно, но и много масово. Значи ние в момента, през това, което споменах за медиите, ние произвеждаме такъв гняв. И то на порции. Нали? Тоест не просто е даденост, ами той е продукт, за съжаление. Да. Нали, това, не, мен, това ме притеснява. Всъщност, затова не бих казал, фабрикуваме. Че... Фабрикуваме. Нека да изпомнят едно. Фабрикуваме и го продаваме. И го продаваме. Да. Да, даже го даряваме. В смисъл, да. А после взимаме нещо срещу него. Да, може би наистина продаваме го. Да, защото капитализираме пак... и прибираме принадената му стойност, да сме още по-прецизни. Да, да, да. Едно време да. Маркс нали, се притесняваше да. С работната сила, сега има работен гняв. Да. Нали, в смисъл, тази този работен гняв действително работи. Нали, той вкарва страшно много хора в социалните мрежи и в политиката дори и в някакви такива социални активности и активизми, които на практика са, как да кажа, са решими само ако успеем да овладеем гнева. Но те се успокояват и става на, дето ти викаш, става като малко или много повече изглежда като рай, вече е много скучно и много лошо е било. Не е вярно. Примерно, когато спорим за някакви проблеми, дали да може да сменят пола или не, не е нужно да изпитваме някакъв гняв срещу нея там. Или като решим някакъв друг въпрос, който е важен и има черно и бяло, най-лесно цветовете изчезват, когато влезе гнева. Нали всичко става черно и бяло. От едната страна, от другата страна има една разделителна линия. Миниш ли, почват да се гневат тия, които си казват, ти сега от нас ли си или не си? А защо? Защото, извиня, че те прекъсвам, защото в този случай тези дебати атакуват именно теми, които са обект на много ранни инфантилни страхове, че ще те откраднат, че ще сменят пола, че ще обеднееш, че ще умреш, нали, че ще станат някакви чудовищни трансформации с теб и с децата ти. И именно когато дискусиите и така наречените дебати в кавички се насочат към такива болни места, места в душата на общността и в душата на всеки един човек, тогава най-лесно се произвежда гняв. И няма никакво значение колко интелигентен си. Не. Това е важното. Нали? Затова, нали, когато почнат тези теории, нали, всъщност, какво се случи и те нататък, че отзаде стоят и ние и така, всички тези неща, когато работи гнева, нали, ти нямаш никаква гаранция от твоя интелектуален бекграунд, че нещо ще спаси. И за това за мен, нали, тъй като ние в момента сме общества на гнева, според мен, и това се, как да кажа, това се стимулира през една криво разбрана идея за справедливост и права, нали, нали, защото това означава, че щом си гневен, значи имаш права и трябва. Ето е диалектиката, усмихнатия гняв, който, нали, произвежда нещо и е конструктивен и проче, но това се злоупотребява. Това се превръща в едно бутонче, което като долу двама тук да говорят, включително и ние с тебе, натискаме и те почват са карат, всички гледат. Нали, чакат да дойде рекламата, нали, слава Богу, ние нямаме реклами. Но идеята и затова е много държана това специално. Но идеята е, че това бутонче е толкова силно, че, нали, ако искаме по някакъв начин да се сдържаме и да не стигаме до момента черно-бяло, ние трябва да имаме огромни комуникационни компетентности. Затова за мен е гнева, махни емоционалния, психологическия, политическия, юридическия, той има един много важен комуникационен компонент. Нали, човек трябва да може, нали, запазвайки емоцията си в разговора, да не се гневи. Нали, тоест, или да се гневи до някъде, да разбира този компонент в собственото си поведение, за да може да го използва до там, до където всъщност цветовете се запазват. Така бих казал. А в момента, в който губим представа за това, че има други отговори от да и не, ние вече не можем да говорим в някакъв дискусионен режим. Нямаме дискусия. В момента, в който имаме дефиниция, ние не можем да
Тук има обаче много неща, които каза, и пенсио съм съгласен с това, което казваш, само нека да адресирам две от тях. Едното е, че продължаваме да говорим гнева като за едно нещо, а според мен е, има го единия гняв, който Вали описа, където примерно може да е дете, което просто се разгневява, защото причини и така нататък, чувства се заплашено и проче, и просто на някой те засича и си батата панара и проче. Това е единия гняв. Другият е, според мен, този, който пък аз декларирах, нали, вследствие на някаква несправедливост и някаква трансгресия и така нататък. Също засича там, да. Пак е справедливо, въпрос на интерпретация това. Възможно не, но може да си представяме, че просто само стоиш и си такъв. Писане ми тук колко съм смотан. Значи, може да имаш такъв. Идваш отгоре, просто фаща и те обзема. Или може да го интернализираш, може да го насочиш към себе си. Може да си на себе си, да. Може да не ти прави някой нещо напърко. Нали? Тоест, според мен са две отделни неща. И те и двете са валидни като неща. Въпросът е, че само този, който е вследствие на някаква несправедливост, има аргумент да бъде продуктивен гняв в това, което ти казваш. Това звучи като черно и бяло. Има един хубав, един лош гняв. И не мисля, че другия е лош. Аз не казах, че един е лош. Два са. Да, така е. Повече са. Може да са повече. Аз така си ги мисля тук, нали, не се базирам на Сенека или на статистика или каквото и да е. По-скоро си опитам се да си направя една картинка за себе си. И в когато говорим, че нещо адресира някаква несправедливост, той може да е продуктивен. И това, което ти казваш с коментара, че не тая го използваш инструментално, може би само този гняв може наистина да е инструментален. Нали, този, където е вследствие на ето, примерно, тук не се уважават правата ми, аз съм наясно с това нещо и съответно съм гневен относно това нещо. Но и трябва до някъде, така ще първо да не може да влезе в насилие и второ, нали, за да не взимаш решение по време на това нещо. Което според мен е, може би, основното нещо, което е проблема с гнева, че когато вече влезеш в гнева, там е момента, където нещата се насират. В смисъл, там е момента, в който знаем, че хората взимат качествено тъпи решения. Ами, защото света се разпада, пак ти казвам, на черно и бяло. Възможно, по-упрения въпрос. Възможно е да има серия ефекти, които просто чисто физиологично ни карат да сме смотани на взимане на решения. Имаше, ето, вече малко статистика, нали? Имаше преди няколко години, даже мисля, че бяхме цитирали в едно от събитията, които бяхме правили там за невронауки, за по какъв начин афект, нали, влияе върху взимане на решения, когато става дума за наказания. Сега, не мога да се те поручвам, може Варо ти да го знаеш това нещо, но съответно имаше много директна скала под какъв афект са хората и съответно колко тежко наказание казва, че някой трябва да получи. И това са гневните мъже, 12 дена. Което нали, на журито. Очеизвадно е за мен, че това е едно състояние, в което нали, можеш да влезеш, така че да свършиш някаква работа нали, на база на предефинирани твои цели, но не е място, в което трябва да мислиш решения. Нали? Това не е момента, в който ти да бъдеш интелектуален. Стоян спомена... Да, чакай, че... Аз мога да контролирам гнева си в някакъв смисъл. Предполагаемо. Да. Предполагаемо. До момента, в който някой не ме ядоса. Но понеже ти спомена 12 разгневени мъже, действително един от гениалните филми на киноизкуството от 20 век, но аз си мисля, че този филм е изцяло фантазматичен и изцяло утопичен. Всъщност, той не е утопичен от гледна точка на американската правосъдна система, от това, че доброто побеждава и така нататък. Той е утопичен в един по-базисен, по-простичък смисъл. Това е, че той представя победата на разума, че той представя идеала за компромис, ако щете идеала за консенсус и идеала за утвърждаване и постепенно налагане на някаква дискурсивна етика. Например, идеал, в който вие виждате единия Хенри Фонда, който се изправя срещу 11 разгневени мъже, които за по-малко от минута дигат ръка и осъждат на смърт обвиняемия за това престъпление. Хенри Фонда се изправя сам срещу тях и единствено със силата на аргументите, със силата на дискурса, той един по един се опитва и успява да ги обърне. Да ги обърне за истината. Аз си мисля, че това е един идеал, който в типично кантовски смисъл има определена регулативна стойност, т.е. може да бъде използван като регулатор
може да бъде използван като наистина форма на идеал на нашите движения в социалното поле, но който няма никаква конститутивна функция. И напротив, когато ние го сметнем за конститутивен, когато ние го вземем за истина, когато ние вземем за това, че той има някаква обективна, материална, бих казал, даже стойност, ние ще влезем в клопката на една идеология, която е идеологията на просвещението. Mm-hmm. Това, че всъщност разума, просветата е нещо, което ще изцели гнева, нещо, което mm-hmm. ще направи от 12-те разгневени мъже, 12 трезвомислещи, здравомислещи мъже. А всъщност интересното е, че ако ние задълбаем във филма, ще видим, че всъщност техния гняв е в някакъв смисъл неразличим от тяхното трезвомислие. Защото когато ние влезем в този филм, ние ще сложим линк към... Mm-hmm. Хората го знаят, но все пак mm-hmm. това е интересно. Когато ние влезем в техните аргументи, ще видим, че всъщност всеки един от тях има свои собствени житейски незгоди, недъзи, конвенти, такива убеждения, предразсъдъци, стереотипи, на които той е в плен. Той е в плен mm-hmm. на собственото си трезвомислие. И онова, което го прави гневен, uh-huh. е неговото трезвомислие. А обратно, Хенри Фонда е онзи, който трябва да ги изкорени като един Сократ, трябва да ги извади от тяхното трезвомислие, да им накара да обърнат перспективата си, и това ще ги изцели от гнева им. Ами аз си мисля, че тази цялата идея е добра като идеал, тя е добра като утопия, осъзнавайки цялата утопичност, но в момента, в който ние влезем в нея, ние може да си помислим, че това наистина може да се случи, ние може да си помислим в това, че действително разумът може да управлява нашите страсти, и в крайна сметка ние не сме далеч от ситуацията на един Айхман, да кажем, който е изпълнявал заповеди, който казва, че не се срамува, нито се разкаива за това, за което е направил, защото той е изпълнил своя дълг. Дълг, нали? Кант и дълга играят тук много сериозно. Кант и разума. Кант, който казва, нали, че страстите, етиката, нямам отношение към страстите, те са нещо патологично, нещо телесно, а всъщност трябва да бъде изградена изцяло на интелигибелни основания, които наистина се оказват гибелни в случая на Холокост. Да. С това ли завършихме с... Да. Завърши с нещо по-добро. Някакси от Холокоста към дам, не мисля, че не може да го нахвърля това нещо. Гибелния гняв, с който почнахме, между другото, и завързахме с също гибел. Интелигибелен гняв. Момчета, аз ви предлагам, преди че вече стигнахме до Холокоста, да отрежеме този епизод на един перфектен един час. Да, между другото, буквално почти го заковахме и мисля, че завършихме на висока нотка. Много ме депресира факта, че съм съгласен с вас целият епизод. Което някакси не е окей. Okay. Някакси не е окей. Okay. Може би за следващите грехове трябва да сме съгласни. Вече постигнахме синхронизация. Дошли сте на моето. Добре, еми, освен да благодарим на нашите зрители и или слушатели, да се надяваме, че днескашният епизод ви беше интересен. Забелязвам, че последните вече няколко седмици имаме съществено количество обратна връзка, което е яко. Изглежда, че може би някой гледа тази част от епизодите, където провокирам, нали, да ни връщате подобна в Facebook, съответно през нашата формичка на сайта ни, на RatioBG, и в нашия Discord сервер. Също така, ако искате да ни подкрепите, Стоян каза, че нямаме реклами, но имаме една. Не го правете, ако искате. Ако искате да ни подкрепите, може да го направите на ratio.bg/support. Там може съответно да ни подкрепите без Patreon, PayPal и прочие други способи. Благодаря, че ни гледахте, и до следващия път.